Мина една седмица, откакто прибрах тази стайна теменушка и я почистих от повредените от влагата листа. Сега е време да я пресъда. Добре е да се изчаква поне седмица-две, след като смени местоположението на растението, защото всяко едно местене е стрес, пресаждането също. Избрала съм по-голяма саксия с около 2 до 3 см в диаметър и е плоска, защото теменушката доста се разпростира на листа и има нужда от пространство. Леко размачквам и вадя от саксията. Така, кореновата система е много добре. Слагам на дъното на саксията един слой почва. Ето така. И след това слагам в средата на саксията. Добавям отстрани равномерно и внимателно. Листата са много чупливи, така че трябва много внимателно да пипаш, когато пресаждаш сентполия или за по-простичко стайната немножко. Така, чудесно се получи. Леко се оттъпва равномерно от всички страни. Така. Чисто. Чудесно. След пресаждане е добре да се полее обилно почвата. Ето така. Тя е нова и все още богата на хранителни вещества, така че за сега няма да туря. След около 2 до 3 седмици ще започна храненето с тор, който съдържа повече калий, за да подсилят цъфтежа. Има много пъпки, които тепърва ще цъфтят. Теменушката, както казах и в предишното видео, обича да се полива отдолу в подложката и не бива да се мокрят листата. Не можах да намеря саксия с дълбока подложка, която и да е така по-широка. Затова махам тази плитка подложка, в която няма как да поливам. И ще сложа тази не толкова красива, но пък ще ми е удобно да поливам в нея. Пожелавам ти един прекрасен, успешен ден и до скоро!